България. Ти я Даша. Наблюдава с огледалото по пътя. 50 км имаме до отбивката и още 50. Монката навигира. Утрото над Капрун. Чудесно време за ски. Надежда си слага ските. Този път на цели работата се слага на долната. Не, пак на горната. Семейство Пробойски се вози на котката. Чакай, че аз да не се изгърне. Почнах видео. Що? Ако смихна се да снимам си. Мен? Ами тебе. Ще пусни във Фейсбук. На Фейсбука че ме пишеш. Сурат ти вчера. Значи там е станцията на гондолата. То свърх как беше? Ей, смятай колко дни сме тук, вече не мога да научим. Тук сме малко на лифта така. Георги Николов, България. Красиво и на опит. Това е една котва на черната писта. Duobė plačia gėlė, kad palaidočiau bestėje. Rukvei! Bum! Rukvei, baby! Bum, bum, bum! Rukvei, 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 bum! Čirvėlvėt! Bum, bum, bum! Rukvei, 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 bum! Čirvėlvėt! Bum, bum, bum! O tau uodega kaip meitas, neužtenka daugiai veitas. O tau uodega kaip meitas, neužtenka daugiai veitas. Rukvei! Bum, bum! Rukvei, baby! Bum, bum, bum! Rukvei, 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 bum! Čirvėlvėt! Bum, bum, bum! Rukvei, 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 bum! Čirvėlvėt! Bum, bum, bum! Това е. Забавна програма в края на... It's a song about a very simple person who found a devil. Yeah. Okay, devil. And he tried to bury him, and he is digging the you know, the grave. And he is still very he has very long tail. Okay. That's why he is digging and digging. Okay. So that's the song. Още не съм я ползвал 3D снимката. Аз трябва да почна...
Да. Аз трябва да почна да снимам 3D заради телевизора си. За 3D-то, нали, две оптики трябва. Не, месеца апарата. Месец. Нещо такова беше. Глупост. Адвоката извади монета от джоба си и пусна, за да разгледа забележителност. Китштайн Хорн. Да, ама от него гледаш другото. Забравих да кажа, че е без монета. Зато и се уредил. Хлопна шпице, 3720 метра. Те ли пише? Национален парк Хохтаурен. На Китштайн Хорн на терасата. Снимам. Сега пистите се виждат. Преди малко бяхме там, сега сме тук. И там интересно защо се вее австрийското знаме. Какво? Тук ли ще седнем? Ето тук мислим да обядваме. Ще прасна едно клипче. Кое? Целамзе. Целамзе, кое? Езерото? Трябва да се вижда. Не се вижда от тук. Че щом там го виждаме. Тук е пълно високо и то пада в ниското. Как да се вижда? Целамзе. Целамзе. Значи Адаша каза Целамзе. Там. Обаче Мишо май на това. Брайт Хорн. Да, Целамзе. 11 км. Покрива ли ни? От тук не съм снимал панорамите. Далекопроводите не са. Най-важното е електропровода се снима. 3 електропровода в паралел. 400 и 220. Какво беше той? Май... Как беше курорт? Курорта, как се казваш? Майски агел. Най-после се сетих, как се казва. Ти видел ли? Видел ли сте? Видел. Зад тази величка се виждат кофите на лифта и пистата. Градчето Капрун. Частен замък. Тук се провеждат частни купони. Партията.
Тук под нас се разхождат разни животни, но не мириш още. Hadi be. Хайде на дискотека. Горе танцуват зверски. Ами ай влизайте де. Аз ще ви платя входа. Ви ще черпите. За да снимем на Нарицо кефтет. В телевизора, да? Много са вкусни. Да. Не са вкусни. До година пак ще дойдем тук да хапнем кефтенца. Ще дойдем, ще дойдем горе. За президентските избори. Ама аз какво ще имам с тях? Пробойски в центъра на катедралата. Типш как? Както си треперят ръцете, няма излиза. Да стигам, нали ги имаме и такива на въртен? И си избираш кой искаш да бъде. Може едно. Да, може и 5 цента. Надежда, я дай тук. Дай цента. Значи Стефан, катедралата Свети Стефан ли? Как се? Стефан, да. Стефан. Панайотов. Стефан, долу 90 цента ще след да му запалиш, чули? Добре. Са... Ще му запаля 90 цента. 90 цента. Че те излезе. Тя Даша в момента ще се мъчи да направи снимка. Хубави. Открой. Това е семейство Пробойски. И погледни. Снимай горе, бе. Погледни какви фигури. Той е всяка фреска. Ама я виж един дик. Виждаш ли? И аз снимай тук, бе. Той имало такова. Лошо. Къде е този бик? Ами, на тия ниските кулички, само че по-отдолу. Той кое беше? Това е парламентът, ли беше? Искате ли да вас снимам? Дайте. Едно клипче давате. Виж твоите турбички къде са. Кажете нещо. Какво обиколка ще правим? Ами той не е ли парламента? Той какво е? Не, бе, парламента е нататък. Ами той какво е? Народно събрание.
Тъй. Айде, ако са такива тъпи, да кажат, човек ще е сам. Ей ги двама парламентьори. Точно парламент. Значи парламента се познава по надписа Съединението прави силата. Надежда най-после направи снимката. Уникредит банк. Уника. Далече трябва да се гледа. Уника пише, да, зелено. Да. Виенското колело във Виена. Увеселителен парк. Какво са направили от старите гондоли на Виенското колело? Виенското колело потегля. Виена от колелото. Духа вятър горе. Увеселителен парк. Още едно колело има. На най-високата точка е колелото. Сюда не залезу. Вас вместе сфоткать? Всех троих. Можно? Давайте. Не, Сейчас, вас сейчас. Нас не надо. Это вас можно. Нас-то зачем? Нас все равно больше не увидите.